Как сте Мусил? Екстра. Разгледахте ли новата ми изложба? Снощи я разгледах. А коя картина ви направи най-силно впечатление? Твоята. Благодаря. Трябва да ти кажа, че единствената картина, която се видеше, беше твоята. А за картините на колегите нещо да кажете? Толкова много народ имаше пред тях, че аз въобще не можах да ги видя. Вчера на изложбата имаше една картина и пред нея само мъже. Обаче аз се проврях и гледам на нея една жена. Ма както майка е родила. И така долу един номер имаше и аз веднага да набера. И тя от картината, знаеш какво ми вика? Какво? Господине, това е лудницата. Кажете къде ще да дойдем да ви вземем. Абе, отдавна искам да те питам, ти що рисуваш само пейзажи? Защото до сега нито едно дърво не е дошло да ми се оплаче, че не си прилича.